Добър вечер. Това е прогнозата за времето на ТВ7. През тази нощ облачността ще е значителна с слаби прерамявания. По-съществени валежи очакваме над Югоизточна България. Утре минималните температури у нас ще са от 0 градуса в Видинско до 8-9 градуса по брега на морето. Утрото ще е облачно с слаби превалявания в южните и в източните райони. През деня валежите ще спират, а облачността ще се разкъсва и ще намалява. Следобед над западна и над северна България до незначителна. В Дунавската равнина ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури утре ще са от 8 до около 12 градуса. Над планините преди обед ще е облачно и мъгливо. На места в Родопите, Странджа и Стара планина слабо ще превалява. След обед облаците ще се разкъсват и вятърът ще отслабва. У нас в петък ще е слънчево с разкъсана средна и висока облачност. Сутринта видимостта в низините ще е намалена. В събота ще се редуват слънце и облаци. В Дунавската равнина ще духа западен вятър, а преди обед на места в Тракия ще има мъгли. В неделя ще се появи югозападен вятър, по-силен в планините. След слънчев преди обед, след обед ще се заоблачава. В нощта срещу понеделник и в понеделник ще превали краткотраен дъжд, но пък температурите ще останат сравнително високи и ще достигат 10-15 градуса. Такава е прогнозата за времето. Сега по ТВ7 започват кратките новини с Петя Стефанова. Аз ви желая хубава вечер!